с него браха. Гледай сега, то снимки прави, гледай сега, Катя. Ти с Златка ли се занимаваш? Кога ти път се звънеше му? Хари, я да ми Хари. кажеш тука. Капитан Хари, с Златка ли се занимаваш? Ена. Ти български не разбираш ли? Но. Както го браха и спря. Кажи ми какво трябва. Какво става в Кипър? Защо? Обясни какво става в Кипър. Ако трябва пари да ти дам, колко? Пари имам, лове имам. Казвай само 100, 200, 1000, 2000 давам веднага. Защото... Дай парите. Душке! Скъпа, нормал! В България имаше един Ахмед, тя не бе, цяла ще му кажа Ахмед, на мен да не бе. Ти сега какво правиш тук, Хари? Сега съм на инструктаж в това, Кипър, остров Кипър. Искат ма като строителен инженер. Учил си инженерство. Обаче в момента съм капитан. Карам един чупен кораб, пиратски. Така? И ходим за рибка няма. Кипърците няма кой да идат. Да ги раним, разбираш ли? Да. А, И какво става инженерството? Паряса ли го? къщите почна да ги продават, не могат да строим. Инженерството спря ли го? Спрях го, всичко бяга. Сега минах към бизнеса, към кражбите. Добре, тук гледам, че си на някаква нива. С трактори. Какво правиш тук? Еми, търсим диаманти, като хората. А жена ви къде? Жена ме няма, разведах се преди 50 години. И сега съм на 72. Сега ще оперира там. Та, не знам кой ще става по-нататък, не мога да ти кажа, не мога да ти обясня с две думи. Това ми го дава, ако ни го кача в YouTube, Хасан да се ни казва. И като пуснеш да се видиш, Хари. Къде да ме качват ти, бе? Каква кола я карате ви в Кипър сега? В Кипър карам кола, не знам, майче е японска. Как се казва колата? Колата се казва Мерцендес. Тук ли е? Тук е колата, мога да снимате. Ма пани тази кола. Ето на Харито Мерцендеса. Мерцендеса. Мога е мръсна, Хари. Няма проблеми, аз съм към ралито, Шумахер. Към ралито Сотки ще маре, ме. сотки маре, сокер са маре. И край. Говорим за сладка, ба за сладка. Ма даде ми 30 евро А, жената сега. 30 евро нещо друго, не ли ти дади? О, това е екстрима. Шо, как? ама Ама какво ни дай, тя такава? аз си ги уважавам. Ба ти уважаваш си ги. За коя Добре, Златка ти говорят? успя ли да го уважиш един път? Дет така, дет така. За коя Златка говориш, Хари? Мамка му става, сега да ви кажа. Не искам да те Още питам сега нещо. това бед него снимай, де. Преди да дойдеш в Кипър, какво се занимаваш в България? Курвулък. Грях. Признат грях, не е грях. Така? Жена ми знае всичко и е горда. Защо избяга? Кой е горда? И защо избяга от България? Мъже ми след като капитан вика, мога да ги минава. А, Могат такива рибки и мога да ги фащат. Як ма ще го гледат нашите, ей! а защо избяга от България? Избягах с мошеничество. Това е, бе!